За четвърта поредна година Фондация Хора за хората започва кампания за набиране на хранителни продукти и хигиенни материали от първа необходимост за деца с и без увреждания, които растат в социални домове в София, в Самоков, в Дрен, в Габрово и в Мездра. Идеята е всеки, който има възможност да изпрати пакетирани храни за ежедневното меню на децата, както и хигиенни материали, за да могат директорите на домовете да използват спестените средства за възникнали нужди, които трудно се покриват с ограничените им бюджети. За кампанията сега ще говорим с Силвия Николова от Фондацията Хора за хората. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Кажете ми първо какви дрехи са ви нужни, и храна, и хранителни продукти също така. Най-вече хранителни продукти от първа необходимост, които са пакетирани и са с по-дългосрочен срок на годност. Това са, нали, олио, брашно, боб, рис, леща, всякакви такива консервирани храни, компоти, турши, всичко, което е с по-дълготраен срок. А по отношение на продуктите за хигиена? По отношение на продуктите за хигиена, това са шампуани, сапуни, четки, пасти за зъби, перилни препарати. Всичко това, което, всичко, може, което да, може да е в помощ на тези деца. Точно. Възможно ли е, ако някой иска да ви подкрепи с дрехи, някакво облекло, обувки? Да, разбира се, възможно е. От една фирма сега ни се обадиха, ще им подарят спортни екипи. Също и ако дрехите са запазени и са в актуални модели, също се приемат от домовете. Вероятно ще трябва да минат през някакъв тип химическо по-сериозно чистене, да. И съответно вече според разговор с директорката от какво имат нужда, няма никакъв самите проблем. Деца. Сега, да, вие казахте хранителните продукти да бъдат с дълъг срок на годност. Трябва ли всеки дарител да предостави документ за произхода на, да, тези хранителни продукти, са... да се знае откъде са, какви са? Да, тъй като това са хранителни продукти, ние изискваме касови бележки за произхода, откъде са закупени, и на самите продукти също има производител, срок на годност, телефони за връзка. Важното е да има документ, който да, да, удостоверява от произхода, кога са. Добре, се. Къде и как могат да бъдат правени тези дарения с продуктите? Тези дарения могат да бъдат направени на място в офиса на фондацията, който се намира в град София, Левски Г. Също могат да бъдат изпратени и по куриерски фирми, който извън София не му е удобно да дойде лично. Има ли някакви ограничения в даренията, които приемате? От вида храна, от вида продукти за хигиена, за дрехите казахте? Не, ограничения няма, тъй като домовете са много, ние ги разпределяме според брой деца и дори да са в повече, ние намираме и нови центрове, на които даряваме и които дори не са включени тук. В градовете, които, да, споменах. Добре, как става разпределението на даренията, които получавате? Ами става според броя на децата. Вече се разпределя количеството, което сме получили, и по това вече. Доколко човека достигат тези дарения? Защото вие казвате, че повече от... Аз изброих само 6 града, явно са повече местата, ами, до които, да, ще изпратите. Тъй като миналата година страшно много хора се включиха, за което съм много благодарна. Дори вече офиса беше препълнен от храни и затова включихме и други домове в Велико Търново, в град Пордим, това е Плевенско, много Карлово, то сега мисля, че сме го включили. В... Ако някой иска да дари обаче сума пари, възможно ли е това да се случи? Не знам, по сметката на фондацията, директно някой... По сметката на фондацията е възможно да се случи, тъй като ние освен тази инициатива правим и много други инициативи. Ето лятото децата от Мездра бяха на летен лагер в Черноморец и всяка година го правим вече 7 години. Някои от домовете ми споделиха, че им липсват таблети или лаптопи, без значение, да могат децата да учат онлайн, както сега налага това положение. Така че и паричните средства също влизат са в употреба. Да, разбира се. Да. Кажете ми, от какво имат като цяло нужда тези деца в домовете, освен хранителните продукти и
тези, които са за чисто ако хигиена? Говорим, нали, освен материалните неща, те имат нужда от внимание. Постоянно ми пишат и ми се обаждат, които имат възможност и връзка. Това е много важно. И имат нужда от социален живот, да излезнат, както се казва, дори на едно кино или на една пицария. Това също за тях е много важно. И ние се стремиме, освен тези, нали, чисто битови неща, да им осигуриме и някакви други забавления, които като всеки нормален човек и те имат нужда. Да, за съжаление, част от противоепидемичните мерки не позволяват в момента, много това. Да, в момента не позволяват да излизат и ние затова решихме и коледните подаръци да са им и полезни, нали, да са лаптопи, таблети, принтери. В дома от Самоков ми споделиха, че имат нужда. И така ще го направим тази година. Минали ли години как изглеждаше тази кампания? Защото аз, както казах и в началото, тя сега е за четвърта поредна година. Да. Предишните години как изглеждаха предишните нещата? Години много добре вървя, затова се я правя всяка година. Просто много хора се включват. Аз благодаря. Има и много учители, които по този начин... И децата, които са им в класа, и им представят инициативата. Родителите се включват и цял клас, примерно, събират дарения и го донасят в офиса. Детски градини. Това също е децата да бъдат съпричастни към съдбата на другите, което е и с обучителна цел. Възпитаваме дарителска, да, култура. Така, разбирам което... какво ми казвате. Благодаря ви за участието. Напомням ви, че ако искате да се включите в каузата на Фондация Хора за хората, бихте могли да дарите храна или продукти за хигиена. А ние ще продължим веднага след рекламите.